През март 2026 година бяха публикувани резултатите от ново проучване за ретатротит и много специалисти вече го определят като истинска промяна в подхода към контрола на теглото и метаболитното здраве. Представете си да намалите почти 29% от телесното си тегло, около 3,10 и 2 кг, само за 68 седмици. Това са резултати сравними с тези при бариатрична хирургия. При диабет тип 2 са отчетени значителни подобрения в стойностите на HbA1c, понижение до около 2%, както и облегчение на симптоми, свързани с остеоартритна болка. Той действа чрез троен агонистичен механизъм, като взаимодейства с GIP, GLP-1 и глюкагонови рецептори, за да подпомогне метаболитните процеси и регулирането на кръвната захар. Въпреки че при близо 20% от участниците са наблюдавани стомашно-чревни нежелани реакции като гадене, общите резултати се определят като изключително значими в контекста на съвременните медицински изследвания. Ретатротит се разглежда като нов етап в развитието на изследванията, свързани с затлъстяването и диабета. Следете развитието на темата, тъй като интересът към това съединение продължава да нараства.